да оцелееш на остров. О, какво е това? Това е изповедалня. Представи си, че ме няма. Малко ми е трудно. Но какво трябва да изповядам? О, мисли или емоции, пазени чувства към определени съотборници. Пас! Не, признавам си, признавам. Аз взех слънчевите очила на зверчето. Те просто ми стояха толкова добре. Радвам се, че махна този товар. Да оцелееш на остров. Добре, отбори. Първата ви задача е да откриете храна. Но ние вече си поръчахме пица! Без пица! Моята пица! Моята пица! Защо? Тук оцеляваме. Това значи да ядем ужасни неща. Да започваме! Храна на острова. О, направо! Първият отбор изял всичките си боболечки печели. Аз не съм съгласна. Те са богати на протеин, жизнено важни витамини и фибри. Преди векове човекът е оцелявал единствено с тях. А, какво е това? Кокосово кари, братко! Мляс, мляс, уху-ху! И заслужава още едно мляс. Без мляс! Моето кари! Моето кари! Защо? Така не се оцелява! Това е оцеляване! О да, искам гарнитура от ларви към бръмбара. Още един скакалец, защо не? Да започвам. А, няма да ям боболечки. Те са прекрасни създания, йо! И дъхът ти мирише лошо. Дрехи на острова. Титани, втората ви отборна задача е да създадете дрехи с налични средства. Какво има на нашите дрехи? Какви дрехи? Така, както ви демонстрирах, човек никога не знае кога ще се окаже гол и бос в пустоща. Сега вървете да си намерите листа и покриете телата си. А защо да са само листа? Знаете ли какво значи това? Означава островно модно шоу! Ахой, хора! Ето я и невероятната тамаранка Starfire, която развява платната на неща, зло разбилия се на острова кораб. Хвърлете ме за борда, защото сега пред мен е една русалка. А този шеметен демон направо изгаря с нейното супермодерно палмово пончо. Не, вие го правите грешно. Трябва ли да ви показвам какво означава да си гол? Моля те, не дей. Погледнете. И ето ме. Не! Робин, не се ли притесняваш, че нежната ти кожа ще бъде изгорена от слънцето? Със студена кал се лекува всичко. Природен мехлем. Вижте, няколко дружелюбни пиявици смутват токсините от моето тяло. Благодаря ви, господа. И сега изглежда, че самите пиявици привлякоха ято комари. Или, както обичам да казвам, обядът е сервиран. Чист протеин! Няма да се изповядвам изобщо, докато не се облечеш. Всичко е наред, спокойно. Не, не, не е наред, не е наред изобщо. Племенен съвет. Титани, вашата трета задача е да изгоните някого от този остров. Робин! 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 Резултатите са неубедителни. Има ясни доказателства за подмяна на вота, фалшифициране и манипулации. Затова нова задача. Без повече задачи! Да, братко! Научихме как да оцеляваме перфектно. Това е фасулска работа. Ама наистина ли? Всички ли мислят така? Да. Абсолютно! О, да! Добре! Ако всички сте овладели оцеляването, да преминем към последното предизвикателство. Аз призовах извънземен ловец на хора, който ще ни преследва неуморно, докато не събере всичките ни скалпове като трофей. Чакай. Извикал си извънземен събирач на скалпове? Ама ти добре ли си?